Здравейте, мили хора! Поради големия интерес на едно от моите видеа, как съм спрял хапчетата за Хашимото благодарение на хранителен режим и водата, реших да направя един уебинар, в който най-подробно ще ви разкажа какво съм правил. Но нека първо да си припомним за кое видео става на въпрос. Здравейте! Аз съм Ива, вашия пътеводител в здравословния начин на живот. Включвам се просто да ви споделя нещо много радостно за мен и предполагам за много хора ще бъде интересно. От доста време имам Хашимото и пиех постоянно Еутирокс. За много от вас предполагам ще знаете за това нещо, но какво ми направи впечатление? От повече от година и половина аз се храня здравословно и си имам един хранителен режим. Също така смених водата и съответно това много добре ми повлия и вече имам моите резултати. Мога с ръка на сърцето си да кажа как ми е повлиял този хранителен режим и водата, която пия от толкова време. Аз вече не пия Еутирокс, защото моите показатели са абсолютно в норма и то само от хранителния режим, който го имам и от водата, която е пил толкова време. Затова, мили хора, повярвайте, единственото и най-важно нещо е да сме здрави, е това да се храним здравословно. Също така има голямо значение каква вода пием и колко пием. Така че, ако искате и вие да сте здрави, да се храните здравословно или да имате един прекрасен режим на хранене и да подобрите много добре вашето здравословно състояние, свържете с мен, може да му последвате, да ми пишете на лични съобщения и ще се свържа с всеки един от вас и ще ви направя най-подходящия режим, ще ви дам съвети според здравословното ви състояние, как да се храните здравословно, как да го подобрите, било то просто да подобрите здравословното състояние или да отслабнете или да напълнете, който иска въобще за всякакъв вид проблем, който имате. Благодаря ви! И така, уебинара ще се излъчи на 1 октомври в неделя от 19 часа БГ време и всеки, който иска да участва, ще оставя линк под моята профилна снимка, който линк да последвате, да влезете в групата, защото уебинара ще се излъчва само в тази група и съответно може да заявите участие, като кликнете на записвам се в самия уебинар, за да може Facebook да ви извести, когато наближи време за уебинара. Ако, между другото, имате някакви въпроси, може да пишете в коментари да ги зададете и на самия вебинар аз ще ви отговоря на всеки един въпрос, който желаете. Благодаря ви и ви очаквам!